Мислите, че знаете достатъчно, за да живеете живота си и да получите това, което желаете. Въпреки катаклизмите, не сте се замисляли, че подходът ви към живота ви влияе неблагоприятно. С вътрешна турбуленция вашият свят постепенно се разпада. Когато се случи емоционален срив, това е резултат от вашето невежество и дори инат. Една или повече от вашите емоции не могат да се оставят настрана повече и да се приеме, че са здрави, нормални или и двете. В точката на запустение може да се почувствате объркан, хаотичен или несправедлив. Не е късно да се промениш. Трябва да се овластите както никога досега, защото тази промяна трябва да дойде отвътре във вас. За да осъзнаете проблемите си, вашите емоции се нуждаят от подълбоко отражение, което те са отминали преживявания и са били подхранвани от различни подкрепления. Ученето и израстването отнемат цял живот. Не позволявайте на вашата преценка да ви попречи. Колкото по-дълго се лишавате от светлината, толкова потъмен става вашият свят. Ако животът ви не върви гладко като неуспех, забавяне и започване от начало, това е издайнически знак, че сте въвлечени в нисходящ жизнен цикъл. Осигуряването на вашите цели няма да е достатъчно във физическия свят. Известно време сте пренебрегвали духовната връзка, която има душата ви, причинявайки несъответствие. Следователно е необходима различна перспектива за вашата вътрешна енергия. Трябва да проучите внимателно вашите очаквания и намерения. Докато размишлявате върху вътрешния си свят, как се чувства енергията ви? Тази енергия привлича сходството. Вие се привързвате към житейските преживявания като заседнала енергия и не можете да получите личен растеж от тях. Живеейки в реакция, вашата негативност се култивира чрез това подсилване. За да направите място за вашето най-голямо благо, трябва да разглобите тази заседнала енергия, за да изберете доброволно изцелението на душата. Ефективна промяна може да се случи, ако разширите целта на съществуването си вместо ежедневните си дейности. Можете да отключите пълния си потенциал да разпознавате разликата между тъмното и светлото. Забелязвате ли как практикувате емоции? Вашите емоции са отправната точка за преразглеждане на вашите минали житейски преживявания. Преди да продължите напред, научете се и израснете от тези недовършени житейски уроци. Вашата душа е вашата жизнена сила. Без него не бихте могли да съществувате днес. Трябва да се погрижите за него, за да подобрите здравето му. Енергията на вашата душа може да бъде усетена и издигната. Бъдете лечител на себе си, като обезусловявате привързаностите си, освобождавате негативите си и разпалвате безусловната си любов. Независимо кой е виновен, когато претеглите грешката значително, нищо не може да се придвижи към светлината. Трябва да се откажете от преценката си за ситуацията, за да предотвратите понататъшно унищожение. За да имате правилно затваряне и приемане, няма правилно и грешно, а само тъмно и светло. И двете страни трябва да простят и да освободят грешката. Прегръщането на безусловна любов е това, от което и двамата се нуждаете. Тази любов подхранва трайна хармония и изобилие в живота. Бъдете нежни със себе си. Не можеш да победиш смъртта. Когато му дойде времето, живейте живот без съжаления, защото всеки момент е достоен за вашето уважение. Така че отделете време само за това, вместо да сте разсеяни или да бързате за следващата задача. Ако се притеснявате, време е да оставите и това. Безусловната любов към себе си започва отвътре, без да свързвате негативните емоции с житейската си ситуация. Обществото е пълно с очаквания. Вие не сте имунизирани срещу тях, защото имате очаквания и от хората, и от нещата. Рано или късно вашата реалност е застрашена от вашите очаквания поради неочаквани резултати.
Трябва да обмислите тази реакция, независимо дали е от вашето неравенство, вашето доминиращо поведение или вашият страх от оцеляване, който е физически или емоционален. Страничният ефект е вашето желание, което не може да задоволи вашето илюзорно съвършенство. Освен това, една или повече негативни емоции, като горчивина, празнота, тъга, негодование и раздразнение стават водещи във вашия обичаен модел. Независимо колко дълбоки са вашите очаквания, можете да се събудите, за да спрете това самоунищожение. За да насърчите живота, основан на любов, обезусловяването на вашите очаквания е вашият път към светлината. Животът би бил прекрасен без проблеми. Това е вашето виждане за живота от реагиране през вашия свят. Хрумвало ли ви е някога, че вие сте проблемът? Негативността продължава да привлича и да се привързва към вас поради вашите отрицателни емоции. Животът ви би бил толкова прекрасен, ако можехте да спрете да проявявате своята негативност. От вашето отношение, възприятие, реакция, преценка и вяра, вие се съсипвате лошо. Надявам се един ден да се събудиш от този кошмар, който си причиниш сам.